Здравейте! И добре дошли в поредния модул на 1 от 100. Браво, браво, браво! Поздравления! Вие извървяхте много дълъг път и тук е момента да се поздравим. Да се поздравим с това, което направихте вие, да се поздравим с пътя, който извървяхме заедно и да продължим много, много, много смело напред. Не забравяйте да ни следите в тайната ни Facebook група, защото там съвсем скоро ще бъде следващото наше събитие и следващото ни парти. И така, първо, нека видим какъв път изминахме до тук. Направихме една изключително важна крачка, която пропускат повечето програми, а именно научихме се да учим ефективно. Говорихме за growth mindset и колко е важно да имате настройка на начинаещи и да имате самочувствие дори когато сте начинаещи. Говорихме за това колко е важно да си водите записки докато учите и да правите упражнения. След това говорихме за трансформация на личния мит. Онези истории, които формираме, които си разказваме и които могат да бъдат градивни елементи, както каза Мария, на нашия личен успех. Само тези две неща са изключително ценни, затова преди да продължим напред към темата за визията. Горещо, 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 горещо ви каня, предизвиквам и препоръчвам. Върнете се отново към тези модули, когато имате време, направете всички упражнения и се замислете още веднъж. Какво проработи за вас в тях? Помните ли равносметката? Онзи таен сос, който толкова много организации и толкова много лидери и толкова много индивиди пропускат. Направете равносметка на тези два модула. Какво научихте? Какво направихте? Какви резултати постигнахте? Да, още в самото начало. И какво още може да направите по-добре? Помните ли първия принцип на 1 от 100? Радикална лична отговорност. Отговорността да вземете максимално от тази програма, от живота си и от всяка друга програма е ваша. Върнете се още веднъж към тези модули. Направете равносметка и също така вижте какво още може да вземете от тях. Какви още стъпки може да направите. И така, в този модул започваме с темата за равносметка. Какво научих? Какво направих? Какви резултати имам? И какво може да бъде по-добре? Сега, тук ще сложа една звездичка, защото често, когато говорим за резултати, между другото това е и мой проблем, когато някой ми каже резултати, си отварям онлайн банкирането, проверявам банковата си сметка и виждам колко хора са се записали за последния ми мастер-клас. Само, че това е последното ниво на резултатите. Друго ниво на резултати е колко качествен е сънят ми, каква част от книгата си съм успяла да изпиша и също така с колко екипа съм успяла да работя тази седмица. Така че имайте предвид, че резултатите имат различни нива. Помислете си какво правите по-различно, какво научихте по-различно и какви малки стъпки сте направили за това да бъдете по-добри, да имате повече енергия, да трансформирате личния си мит и да учите по-ефективно. Започваме с равносметка. И от равносметката идва нещо друго много важно, което да ви кажа. Това е Ин и Ян, а именно абсолютната формула на всеки един успех. Материален, духовен, физически, етичен успех, в който вие оставяте наследство. Едната част е вътрешната работа, която ние правим със себе си, защото няма бизнес, който да е по-голям от човека, който го е създал, няма екип, който да е по-добър от човека, който го води, няма кариера, която да е по-грандиозна от човека, който извървява пътя, защото кариера на латински означава жизнен път и никой не е по-богат от това, което е успял да създаде като настройка. Естествено, винаги има изключения, мутри и тем подобни, за тях не говорим. И така, едната част е работата вътре и другата част е реализирането навън. Те се захранват взаимно. Колкото повече работите за трансформиране на личния си мит, толкова повече, когато отидете на интервю за работа, когато отидете да представяте пред инвеститори, когато търсите следващата възможност за работа, когато правите следващата презентация и убеждавате следващия си клиент, толкова повече резултатите навън ще бъдат по-добри. И ние в 1 от 100 сме подготвили цялостна програма. Тя е
както работата вътре, за това да имаме настройка за успех, така и работата навън. И в този модул, в модула за визията, ние отиваме на границата. Вече започваме да работим много по-усърдно навън. Имайте предвид, че въпреки всичко, ние все пак сме се фокусирали малко повече в работата навън, но тази е основата. Това е основата и ако вие не направите основата добре, устойчиво, това е една сграда, която ще падне. Или няма да може да я изградите след първия етаж. Така че направете равносметка, върнете се към личния мит, а от тук насетне продължаваме смело с темата за визията. В рамките на около 6-7 месеца работих в една фирма, която се занимаваше с корпоративно консултиране на едни от най-успешните компании в света, YPO, може да ги потърсите, YPO, и правихме консултиране на тема стратегия. В рамките на работата ми за тази фирма научих ужасно много, научих много от шефа ми, научих много от колегите ми, научих много от фирмите, с които работихме по целия свят. И всъщност научих, че най-важните неща за успеха са много прости и заедно с това над 90% от хората не ги правят. Във връзка с стратегиите научих, че действие без визия е кошмар, а визия без действие е блуждаене. Или на английски. Action without vision is a nightmare. Vision without action is a daydream. Ето това е мъдростта, която седи зад визията. Колко от вас се разсейват? Колко от вас не винаги реализират целите си? Колко от вас имат нужда от повече фокус? Колко от вас имат нужда от повече енергия? Колко от вас имат нужда от повече вдъхновение? Колко от вас имат нужда от повече мотивация? Вдигам ръце, защото и аз имам нужда от това, независимо, че повече от 15 години работя по тази система, защото винаги може повече. Визията ви дава тъкмо това. Дава ви фокус, дава ви липса на разсейване, дава ви енергия и мотивация. И нека ви разкажа по какъв начин екипа на моята и на нашата фондация с Мария не успя дълги години и по какъв начин бяхме изстреляни в небесата с програмата ни Career Revolution, Scale Up Your Career и Career Guide. Дълги години работихме, имахме стратегия, имахме визия, но идваше предложение и ние казвахме: то не е точно свързано с стратегията ни, не е точно с визията ни, но може да спечелим нещо, ще го направим. Идва друг конкурс. То не е част от визията ни, не е част от стратегията ни, но е конкурс, ще ни даде авторитет. Ще го направим. Канят ни да направим обучение в едно училище, в друго, в трето. Хаос. Години наред хаос. Години наред фондация с празна банкова сметка. Години наред плащахме от собствените си джобове, за да може тази фондация и този проект да съществува. И тогава един ден седнахме и си казахме: what the fuck? Или на чист български: ко става да го така? Бяхме наистина фрустрирани. Не просто бяхме фрустрирани, но и ние с Мария като лидери и хора, които водят тази фондация, се чувствахме и отговорни за проекта, за каузата и за всичко, което можем да дадем на българското образование. Фондацията Едокомпас с проектите Career Guide, Career Revolution правим кариерно ориентиране за младежи. Само че дълги години никой не знаеше за нас, нямахме един изпълнен курс и положението беше Заедно с това полагахме много, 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 много усилия. И на края на деня, на края на седмицата, на края на месеца, на края на годината бяхме с часове наред в работа, в създаване на съдържание, в работа с младежи, в равносметки, в проекти, в презентации, в публикации, в участия и без да имаме натрупване и без да отиваме по-нагоре. И тогава си казахме: достатъчно, крайно време е да живеем това, което проповядваме. И когато започнахме да действаме по визията си, по стратегията си и да казваме не, за по-малко от 9 месеца имахме 2 напълно продадени курса.
В рамките на тези два курса всеки един младеж постигна целите си. Всеки един младеж отиде или в университет, или на работа. 10 младежи намериха работа. Благодарение на нас бяхме в над 8 медии само в началото и фондацията ни беше на плюс с перфектна банкова сметка и бяхме поканени да бъдем ментори на основните си конкуренти. Визия. При мен идват много мениджъри, много собственици на компании, които нямат фокус, които не знаят на какво да кажат не, които не знаят кое е първото и най-важно нещо, което трябва да направят всяка сутрин. Това, което искат те, е да им кажа три неща, които да правят, за да подобрят това. Има едно. Едно единствено. Нещо, което настройва мозъка ви така, че да се фокусира върху правилното нещо. Знаете ли какво направихме с фондацията? Направихме Vision Board. Да, направихме Vision Board или табло на мечтите за фондацията. И това табло носихме на всяка една наша среща. Това искам да направите и вие. Искам да направите табло на мечтите си. За живота, който вие искате да имате. Защото всяка външна победа започва първо с вътрешно сътворяване. Когато направите това табло, ще започнете и ще знаете на какво да казвате не, какво да правите първо рано сутрин, върху какво да се фокусирате, ще имате енергия и в моментите, в които ви е трудно, ще имате какво да погледнете и да си кажете мамка му, заради това го правя. Какво е таблото на мечтите? Таблото на мечтите е картон, колкото по-голям, толкова по-добре. Нещо с този размер би било идеално, който съдържа 9 секции, имате ги в работната тетрадка и във всяка една секция вие слагате между 2 и 3, препоръчвам ви не повече от 3, в идеалния случай 2 картинки на идеалният и мечтан от вас живот. Тук има много тънкости, затова гледайте внимателно, пуснете си видеото отново и си водете записки. Тънкост номер 1. Изберете снимки, които предизвикват емоция у вас. Когато направих първото си табло на мечтите, Vision Board, табло на мечтите, нещо, което направих и което не беше задължително идеално, е, че избрах снимки, които са много секси, много фенси, много готини, много вау. Обаче не изпитвах емоция. Защото всеки човек има нещо, което си е искрено негово и много му харесва. И на следващото табло реших да сложа онези неща, за които винаги съм си мечтала, ама не са чак толкова секси. И тогава пътувах. Това беше годината с най-много пътувания в живота ми. Мисля, че над 10 само за една година и над 3 континента. Беше невероятно. Да не говорим, че за поне 8 от тези пътувания не платих аз, а мои работодатели и клиенти. Тоест клиентите ми тогава бяха и са работодатели. Така, визията. Подберете картинки, които много ви харесват. Не просто пътуване, а там, където искате да отидете. Там, където като видите тази картинка и си казвате, да, това е за мен. Защо? Защото, както казахме и в предния модул, прекалено много ангажираме рационалната част от мозъка си. Но знаете ли какво? Рационалната част от мозъка ни не взима решения, рационалната част от мозъка ни не ни подтиква към действие и всъщност рационалната част от мозъка тотално не и дреме за нищо. Но онази част, емоционална от мозъка ни, когато тя се активира, когато на нея и се натисне бутон, ставаме машини. И ви го казвам от собствен опит и от опита ми с над 50 коучинг клиента. Ставаме машини. Идват хора, които са мързеливи, апатични. Когато открият онова нещо, което ги вдъхновява и го гледат всеки ден, стават машини. И така, между 2 и 3 картинки, ако това е таблото, разграфявате го на 9 части, може да си го разграфите с молив, с фломастер, препоръчвам с молив. Има 9 секции, които ще видите, кои са в работната тетрадка. Специално няма да ви ги казвам, за да вземете да отворите тази работна тетрадка, да я принтирате и да ги видите. И във всяка секция, всъщност ще ви кажа някои от секциите, защото са много важни, избирате между 2 и 3 картинки, които резонират с вашата мечта. Например, централната секция е секция Аз. Как вие виждате себе си? Кой е вашия мечтан Аз?
Дали виждате себе си пред публик? Дали виждате себе си работейки с деца? Дали виждате себе си за скъпо бюро? Дали виждате себе си като фотомодел? Дали виждате себе си като мис София? Как виждате себе си? В центъра. Също така, горе в дясно е материалната част. В повечето случаи хората там слагат какво? Картинки на пари. Да, де, само че парите са средство. Средство за нещо, което искаме да постигнем. В материалната част е добре да си помислите кои са онези неща, материални, които в момента искате най-много в живота си. Нов апартамент, нова къща, нова кола, пък защо не и нов телефон, ако това е нещо, което искате. 2 до 3 картинки, които са неща, които са наистина важни за вас. Хубаво е, особено ако работите с Photoshop или друга програма за обработване на снимки, да сложите себе си в тези картинки. Например, примера с колата. Добре е колата да идва към вас, а не да се отдалечава, защото така изпращате сигнал на мозъка си, че тя идва към вас. Евентуално да сложите себе си до нея. Ако в центъра, където виждате себе си, какъв искате да бъдете, искате да видите себе си пред публика, може да сложите себе си пред публика. Спомням си, че на едно мое табло на мечтите, Vision Board, бях сложила себе си пред някаква огромна публика, мисля, че беше на концерт на Бон Джови. И няколко месеца по-късно имах 3 покани да бъда гост, лектор, спикър и презентирах пред над 500 младежа и гости в първото и единствено международно училище, не, то вече не е единствено, но първото и най-добро международно училище в България. Няма да казвам кое, да не се счита за реклама. Така че сложете себе си в картинките, нека вие бъдете част от тези картинки. На първо място, нека предизвиквате емоция във вас, нещо, което не искате. На второ място, сложете себе си. На трето място, когато говорим за материалната част, за материалната секция, уверете се, че слагате не просто пари, а слагате какво искате да постигнете с тези пари. Може там да сложите и сума на месец или на година, която искате да печелите. Друго, което е много важно за Vision Board-а. Много често се появяват хора, които живеят под найем, имат проблем с това да купят следващата си кола и правят един Vision Board с замък, слагат един плакат на някакви Bentley-та и Tesla. По принцип, целта на Vision Board-а и на таблото с визията, която ще направите в този модул, е да активира вътрешните ви ресурси, да действате в тази посока, да виждате възможности в тази посока и да започнете да го постигате. Това не е никаква езотерика, това е невролингвистично програмиране, това е невропластика, това е дианетика, това е наука. Но подсъзнанието ви, както спомена и Мария, е едно 6-годишно дете. И ако то не може да повярва на това, което вижда, няма никакъв ефект. Когато правите таблото с визията си, уверете се, че то е дръзко. Уверете се, че то ви кара да отидете по-напред от там, където сте в момента, но нека не бъде твърде нереалистично. Тоест, ако в момента живеете под найем, в част материя сложете първия си 2-стаен или 3-стаен апартамент. Ако в момента събирате пари за кола, но не ви достига половината сума, сложете първата си кола, която може би не е Bentley или Tesla, и след това, когато го постигнете, го слагате новото ниво. Vision Board-а или визията се, на чист български, апдейтва или преосмисля и възобновява всеки 6 месеца или година. Тоест, когато направите първото си табло, е ключово важно нещата, които са там, да бъдат реалистични, вие да бъдете част от картинката. И също така, освен картинките, имате и това са картинки, имате и думи. Тоест, към всяка секция, здраве, материя, пътуване, семейство, взаимоотношения, аз, слагате 1 или 2 изречения в сегашно време, в положителна форма, които изразяват конкретно и сетивно това, което искате. Имам пари, не е конкретно. Имам 3-стаен апартамент, BMW и печеля 5000 лева на месец е конкретно. Тоест, когато прочетете изречението, трябва да може, като си затворите очите, да видите картината. Отново, вашето подсъзнание е дете на 6 години, то не разбира сложни и абстрактни концепции. И така, по 1-2 изречения, конкретни, в положителна форма и в сегашно време, сякаш вече са реалност.
Какво означава това? Това означава, че в момента, в който го направите, от тук насетне, вие вече започвате да реализирате целите си. Защото ако погледнем какво правят всички успешни компании, например Apple, те имат стратегия. Те имат стратегия и имат много ясна визия. MacBook-а има 3 модела. Компютрите Dell имат над 48. MacBook-а има 3 модела. Компютрите HP имат над 53. Apple има по-голям пазарен дял от HP и Dell взети заедно. Apple обаче не се проваля в визията си. При мен дойде един човек, който беше съсобственик или съдружник в бизнес. При него беше дошъл инвеститор и той беше в доста предизвикателно положение. Казах му, виж, преди да говорим за детайлите на бизнеса ти, нека направим визията за теб и визията за бизнеса. И той каза, о, няма време, идва инвеститора, трябва да знам как да комуникирам с него, трябва да подготвя екипа. Казвам, ще ми върнеш парите обратно, не се притеснявай. Има време. Нека отделим само 2 срещи. Направихме визия за него, отне ни 4 часа. Направихме визия за компанията му, не се появи повече. И аз си казах, леле, оплескахме нещата, този човек ми плати 5 срещи, дойде за 4, сигурно не е получил резултати. Срам, не срам, събрах кураж, обаждам му се. Всичко идеално, инвеститора дошъл, направена инвестиция, сключени споразумения, нети експерти, структура на екипа, ритъм на срещи на екипа, ясни взаимоотношения, ясна посока. Работил си с някой друг? Не. Оказа се, наистина, дори и за мое учудване, признавам си, бях леко учудена, че това упражнение само по себе си е подредило всичко за него. И така, направете си таблото с визията, уверете се, че имате не повече от 2-3 картинки, с образи на нещо, което наистина лелеете, желаете, искате. Дето се вика, като го видите и казвате, което натиска бутоните ви. Сложете, особено ако имате Photoshop, Illustrator умения, себе си в картинката. Уверете се, че ако са коли или къщи, те идват към вас и усещането е, че вие ги имате, а не кола, която се отдалечава или къща, която е в далечината. Уверете се, че е реалистично, а не нещо, което ви звучи невъзможно на този етап. И тук идва частта с реализирането. Добре, ами как да го получа? Какво да правя? Супер просто. 2 упражнения. Номер 1. Слагате това табло на мечтите, този vision board, някъде където да го гледате всеки ден у дома, в офиса, много важно, и прекарвате поне 1 минута на ден, в която просто да го съзерцавате. Номер 2. Всеки ден, ставайки и поглеждайки таблото си, си задавате един единствен въпрос. Кое ще е първото нещо, което ще направя днес, за да ме доближи към тази визия? Може да бъде по отношение на здраве, може да бъде по отношение на пари, но това ще ви създаде навика да се фокусирате върху важните неща, да правите стъпки към важните неща и да мислите за важните неща. Защото знаете ли какво? Мислите, които ни занимават над 80% от деня, са тотално безсмислени и ненужни. И не свързани с нашата визия. Така че всяка сутрин ставате и си мислите. Кое е първото нещо, което ще направя за деня и ще ме доближи към моята визия? Заедно с това, вие правите ясно и категорично изявление пред себе си, пред вашето подсъзнание, 6-годишното дете, и то е: аз държа на себе си, аз поставям себе си на първо място и аз първо ще инвестирам в себе си. И това фокусира деня ви и помага с приоритизирането. Когато стигнем до онази част в програмата от 1 от 100, в модул 5, в която ще говорим за планиране на деня, за поставяне на приоритети на дневна и на седмична база и за измерване на резултати, ще се върнем точно към това, към визията. Или, накратко, говорихме за това, че е време да направим равносметка на всичко, което направихме до тук в 1 от 100. Говорихме за това, че личната ефективност е процес на вътрешна трансформация, но и на реализация навън. И че визията е тази част, която е лепило между тези два процеса. До сега работихме по-скоро за вътрешната ни трансформация, през личния мит и уменията за учене. Сега започваме да работим за външната реализация. В следващия модул ще поставяме цели, но първата част е визията. Вашето табло на визия и кристална яснота
какво искате. И също така, всеки ден правене на една крачка към него. Тук, преди да завърша нещо много важно. Има хора, които идват при мен и ми казват: а, знаеш ли какво, Ели, аз този път всъщност тази седмица само два пъти правих стъпки към визията си. Казвам: добре, супер, следващата седмица нека бъдат три пъти. Често, когато не направим нещо, усещаме, че сме изпуснали влака. А то не е така. Изпуснали сме вагона, но не и влака. Можем да си седим на гарата, да съзерцаваме и да си кажем: тази седмица само два пъти направих стъпка към визията си. Тази седмица нито веднъж не направих стъпка към визията си. А можем и просто да се качим на следващия вагон и веднага, когато имаме възможност, да направим нещо в тази посока. Понякога тези стъпки към визията може да не са задължително най-лесното нещо, с което да започнем деня си. Но ако става въпрос за физическа активност, 15 клякания. Ако става въпрос за това да изкарвате повече пари, записвайте си един начин, по който да изкарвате повече пари. Важно е обаче тази визия да стои, да фокусира вниманието ви, също така всеки ден да има малка крачка към нея. И тук отново нещо, което е много полезно във връзка с малките крачки, е да си записвате по една възможност за това как да стигнете до нещо, което искате, и съответно да започнете да действате по нея. Но всичко това ще дойде в целите. Имаше много информация, много важна информация. Когато бях на първия си трансформиращ ретрит, организиран от Нина Рей, която е била и е ученичка на един от най-големите трансформационни коучове в света, Кут Блексън, само тази част беше 5 дена. 5 пълни дни. Отделете време на това. Прочетете всичко. Направете упражненията в работна тетрадка. Гледайте това видео отново. Начинът, по който мозъка ни учи, е, че има нужда да чуе и види нещо поне 7 пъти, докато то не слегне и не се превърне в разбиране, което ние да приложим в живота си. Затова направете си равносметка на всичко до тук. Гледайте отново това видео. Прочетете материалите си. Направете си работната тетрадка. И ще се видим в следващия модул, в който поставяме цел, но не просто поставяме цел, а започваме да работим към нея. Защо? Защото в един от 100 ние се занимаваме не само с вътрешната, но и с външната част. И най-вълнуващото нещо по отношение на следващия модул е, че няма просто да поставим целта, а в момента, в който я поставим, дефинираме. В следващия момент веднага правим крачка към нея. И веднага започваме да действаме. И то с действие, което е заредено с увереност, защото сме трансформирали личния си мит. Действие, което е заредено с енергия, защото имаме визия. Действие, което е фокусирано пак, защото имаме визия. Вие сте невероятни, страхотни. Отидете и си сипете чаша хубаво вино, направете медитация, запалете ароматна свещ, празнувайте себе си, защото вървите по невероятен път. И това, което правите, е просто, просто невероятно и магично. Поздравявам ви! До скоро!